Какво става, пичове? Днеска ще поиграем Minecraft Pocket Edition и ще изтеглих някои мапове и да ги поиграем малко. Това е... Това е нещо си. Ще поиграме това. И нека да започваме. Откъде се започва? От тук. Целта на тези мапове е да влезеш във водата, но както виждате, аз не успях. И да, това ще опитаме отново. YOLO! Успях. Сега да видим нещо. Ще ви списа чакането и без това обещах миналия път да ви покажа моя скин. Това е моя скин. Да. И да, ще се видим след като изкача тези стълби. Почти стигнах. И още малко. И да, вече пристигнахме. Официално е. Сега най-вероятно едно тук майче трябва да се продължи. Сега ще видим. Да, на тук сме. Няма да спра, защото само е така за да си сейф на спауна и виждам вода ето там. Така че ще опитам да стигна. Не ми кажа, че има още стълби. Да, ще се видим отново след малко. Ето ме отново, почти стигнах и... Да, не ме питайте колко време ми отнема да ги изкача тези всички стълби. Да, просто не дейте. Сега тук дай малко да поспа, да си сейф на спална и да. Майко мила, това ще бъде гадно. YOLO! Ще е гадно, ама никой не му дрема, аз съм силен. И да е гадно, пак ще го направя. Нека позная още стълби, нали? Да. Писна ми от тези стълби. Добре, ще видим след малко. Добре, почти стигнахме. Още маничко. И да, ето ни. Второ, като се изкача, то вече няма нужда. Мале. Така. До следващия. Виждам нещо синьо там. Не знам какво е, но все пак YOLO! Това може за някои хора да е малко досадно видео, но... Какво се прави сега? Ще се видим след малко, като свърша там края на стълбите. Да. Така, почти стигнахме. И да изкачихме още едни стълби. Добре за мене. Сега... Не! Така, хора, това смятам да е за този клип. Да, следващия епизод ще продължиме да правиме The Dropper. И да, ако ви харесало видеото, не забравяйте да го харесате. Ако искате да гледате още подобни на Minecraft, се абонирайте. Това беше всичко от мен. Ще ви видя утре в следващия клип. Довиждане!